риба на фурна с гарнитура за душен ориз, масло и добавяме лук в тенджерка, в която също добавяме щипка сол. Около 25 грама сълце за ориза. Това, което е необходимо като гарнитура, ще използваме около 80 грама ориз, 50 грама лук, който предварително сме подготвили, почистили. Добавили сме вече масълцето, солта и това, което ще направим е да сложим с част от бульончето или в случая вода в конвитомата, който ще се задуши за около 3 минути. Ще пристъпим към откусяване на филе от скумрия. Днес аз съм заложила на филе от скумрия, защото е богато на ненаситени масни киселини омега-3. Започваме с откусяване. Слагаме слънчица. Съответно, аз съм предвидила мъничко девесил, защото девесила за рибата е изключително кореспондиращ се като продукт. И съответно ще вземем лимонче, с което ще откусим допълнително своята рибка. Изцеждаме след като сме изцедили, ще добавим с една ченчица мъничко от мазнинката, но ще работим с смесена мазнина, в случая е растителна мазнина, но аз ще добавя и мъничко масълце, което може така. Ще я намажа госпожа скумрия. Вече казах, и се ползвате от скумрията. И добавяме малко лимонов сок, за да стане още по-сочна. След като е готова, ще проверим какво се случва с нашите продукти. Предполагам, че би трябвало да бъдат вече и готови. Лукът, който е готов за ориза, докато аз поставя рибката да се пече в малко. Нагласяме на 180 градуса, изключвам парата, за да може да стане самия процес на печене. Купчето е задушено, но тъй като е предвидено за деца, аз смятам, че за да не се усеща лука, а да предаде своя чар от аромата, ще го пасирам. Добавяме още мъничко солчица, щипка и на това количество ориз в съотношение 1 към 2,5 ще добавим водичка, която е предварително нагрята. Добавяме 240 грама гореща вода, връщам, след като внимателно разбъркам отново в томата, за да може да се досготви гарнитурата, която сме предвидили днес за нашите две филенца. Според мен рибката е вече готова. Изваждаме и оставаме да почи. Ето тя е като консистенция. Мисля, че е напълно готова. Още един вид гарнитура, която е от грах, броколи и карфиол.
Това ще почака на по-късен етап. Ще се възползвам. Имам бульон, в който ще добавя около грам. Ще добавя тези красиви броколи, съответно карфиол и грах. Тях също ще ги поставя да се задушат за около 4-5 минутки и ще бъде втората наша гарнитура на вашето внимание. За душение зеленчук ще отворим, защото мисля, че времето, за което трябва да бъде приготвен, е готово. Това, което е характерно, че всички тези зеленчуци, които сме използвали, са с по-голямо съдържание на вода, което означава, че самата термична обработка ще бъде по-малко, а и целта е тук да се запазят основно хранителните вещества. Но сега ще аранжираме едното от филенцата, приготвили сме този ринг. Аз ще ползвам тази пинцетка, в която зеленчука е напълно готов. Можем да покажем. Ще я аранжираме. Аз към тези зеленчуци ще добавя мъничко копър. Ще добавя малко растителна мазнина. Това е изключително здравословно, което представям на вашето внимание. Съответно, за по-богат и интензивен вкус, ние можем да добавим и мъничко масълце, което ще глазира само по себе си нашето филе от рибка. И тук за целта, преди да нарежа домашното, аз отделих капаче, на което мога да добавя, за да бъде по-празнично, за да бъде по-красиво, защото човек се храни с очи. Оризът е вече готов. Хубаво е да го извадим от куритовата. За целта аз си изключвам формата. Отварям безно парата. Наистина е изключително здравословно сготвен, защото е само на пара. Времето за работа е изключително малко. В момента съвременните домакини имат мултикукър. Идеално, здравословно задушен. Но на мен се ще да добавя мъничко мазнинка и още мъничко масълце. Разбъркваме. Нашия ориз е готов. Така, взимам още една чиника, в която ние ще аранжираме второто филенце от рибка. Поставяме внимателно. Взимам ново ринче. Това, което аз в момента го правя е, за да може, докато всички родители готвят у дома, да могат евентуално да презентират на своите дечица това, което се случва, а и храната да бъде изключително красиво поднесена, защото отново казвам, човек се храни първо с очите. След това обонянието от всички тези подправки, които сме използвали. Ето така, това е нашето оризче. И любимата моя подправка мащерка, с която допълнително ще освежим
ястие. Това е второто филе с втория вид гарнитура. Това беше от мен, Елена Сакерова.